200 години Антон Брукнер. Завладяващата голяма меса в Фа минор ще звучи в зала България на 20 септември под диригентската палка на маестро Йордан Камджалов. Изпълняват Националният филхармоничен хор с диригент Цветан Крумов и Плевенска филхармония с солисти Вера Гиргинова сопран, Виолета Радомирска аут, Георги Султанов тенор и Свилен Николов бас. 20 септември, петък, 19 часа, зала България.